в протестантска църква, ходя точно в определена протестантска църква, която пастора, нали, е по-експресивен, допълнително дразни по някакъв начин това нещо хората. И нали, те е сектант, полудия и така нататък. Хората не знаят, че аз съм минал през абсолютно всяка житейска философия. Нали, като дете мечтах да съм, да занимавам с философия, история, археология, това ми е от дете мечта. И съм минал всичко, минал съм будизъм, стоицизъм, атеизъм, всичките изми, нали, съм по някакъв начин абсолютно в годините на мачовете, нацизъм, крайно десни, нали, такива течения, всичко съм го минал и в нито едно от тях не съм открил плод. Нито едно от тях не съм открил нещо, което да каже, да, това наистина има смисъл. В един момент стигаш до един етап, в който кажеш, окей, нали, има въпрос, за който не мога да ти се даде отговор. Християнството и това, което учи, нали, Христос като учение и това, което го има в Библията, то отговаря на всички фундаментални въпроси, които аз някога съм си задавал.